Пръскане на царевица с Fertilider Axis на Тимак Агро в полетата на Жечко Андреевски от Видин. Големият земеделец от северо-западна България е избрал балансираното торене на културите, които отглежда, защото е убеден, че без него не може да очаква високите резултати, към които се стреми. Тук нищо не е случайно. Работи се по цялостна технология на Тимак Агро за подхранване на царевицата и на слънчогледа, която се основава на внимателен анализ на почвата и листна диагностика. Жешко Андренси се казвам, управител на агрофаворит Видин. В момента се намираме на едно поле от 2500 декара, царевица за зърно. През настоящата година, както и преди повече от 5-6 години, фирма Агрофаворит работи с Тимак Агро в България, като ползва различни продукти, предлагани от фирмата. През последните година, като един от основните проблеми, който се явява пред зърнопроизводителите, това е балансираното и правилното торене на земеделските култури. Ето защо се обърнах към регионалните представители на фирма Тимак Агро България и менеджера за Северо-Западна България Стефан и Иван и решихме да подготвим един проект за цялостна технология, свързана с торенето при царевицата и при слънчогледа. По отношение на царевицата, взехме почвени проби от полета, на които ще бъдат отгледани и след точен анализ, извършен от тях, се направиха следните препоръки. На киселите почви, където ще се отглеждат царевицата и слънчогледа, да се внесе по 16-18 кг калий спринт, а на останалите площи ще бъде Тимак 42 и Тимак Старт. При разработване на технологията, както казах, ние извършваме анализ на почвените проби, а по време на вегетацията извършихме листна диагностика на състоянието на културите, за да определим какви листни стимулатори ще внесеме. При царевицата, където се намираме в момента, внесохме Fertilider Axis, дозата е 300 мл на декар, като целта е основно да предпазим растенията от стресовите състояния, които се очакват с повишаване на температурата, и другата цел е да използва по-добре внесените торове в почвата. При слънчогледа, където технологията е разработена на около 6000 декара, сме внесли Fertilider Gold и Fertilider Trio, като дозата също е 300 грама и целта при тях е да повишим качеството на зърното, което ще получим, да преодолее стресовите състояния и да използва по-добре торовете, които са внесени с основната обработка. Целта на тази технология е да се получи балансирано торене на слънчогледи на царевицата през целия вегетационен период и добивите, които да получим, да бъдат над средните за региона. Аз се надявам, че на този етап изпълняваме технологията стриктно и резултатите ще ги отчитаме малко по-късно, които според мен надявам се да бъдат добри и ще бъдат основани да продължим по-добре сътрудничеството си с фирмата Тимак Агро през следващите години.